Уважаеми дами и господа, здравейте! Тук се намирам в един от парковете около, в близост Стария български университет, но да не въртя натовареност в моето изказване, като водиш на медия радиа, всички университети в София и аз като водещ на международни радио вълни, щях да кажа. Далее, те вълници са там, по морето, това, по реката, язовира, езерата, басейните. Мисля, че добър пример дадах и изкуствените за същото. Да ни коментирам с продължението, то едно и също. Та искам да коментирам за ония 10 лева от сграят посока главата ми. То кукловода, визионер, иллюзионист, иллюминат, там за 40 лева ноите, за 40 дни там, за наследство, за чуждо, за мнението за чуждо, било неудобно за първия и втори пример. Първият пример са софтуерни програми, второто е човек, хората. За No War, Peace. По този начин ще го кажа. Най-лошото в България е следното, че за жалост, както ме направиха една древна професия в политиката, не политиката, като коментар, два пъти думата плюс 65 години, аз не знам как кажа, плюс 100 години за думите, курва и простутка, статистика, анализ. Инвестиционно, аз и моите софтуерни програми управляваме 158 милиарда долара в Нью-Йорк Световната банка, обаче това са пари, които не съществуват. Това е статистика. Принцип за МПС, моторно превозно средство, принцип за МПС, младежки политически среди, принцип за НМПС, немоторно превозно средство, принцип за НМПС, не младежки политически среди и общо 5. Не съм го измислил по този начин, но тези примери са общи в статистиката по принцип, защото с МПС и НМПС, много се взема, ай пе да е по-лесно. Долу-горе отзад пак има някакъв резерв от два пъти. Чудо, и аз съм един. Та по този начин го коментирам в статистическия анализ. Статистическия анализ означава обща логика в коментар в статистическия анализ прямо продължението на моето изказване посока Министерство на образованието и науките, както и бившите. Първи, втори пример, софтуерни програми. Използвам тази дума, защото е по-разбираема в апгрейд на мозъка на човека, защото изкуствен интелект и роботика, там роботиката е лесна в България и софтуерни програми, но изкуствен интелект е, за жалост, ще коментирам един анализ, една статистика анализ, който се отнася и за мен, за мирогледа на това, което четем, гледам, израстваме, думи и приказки относно възприятието на мозъка. Та, и аз гледам да си изчиствам паметта си, да не помня много-много и да не страдам от косми, нарича се зрителна измама, халюциген, халюцинация, на по-съзнателно дразнещо функция в мозъка относно нещо, което е свързано с реалността в живота, новините, филмите, музиката, до някъде театри, до някъде опери, до някъде смешна анимация, примерно за подрастващо поколение, смарт игри, защото са на смарт устройствата ни. Те смарт устройства станаха и смарт лаптопи, станаха и смарт компютри, станаха и смарт часовници, станаха и смарт таблети, смарт телевизори, смарт автомобили, не автомобили, нали, смарт МПС-та, не МПС-та, смарт, да е по-лесно. Та, на никой му е лесно да коментирам уния 10 лева и защо започнах с 10 лева, не? Защото разбрах ценността на живота в Нью-Йорк, в САЩ, и няма коментирам дали съм бил в САЩ или не. Отговорът е не, но аз не държа, съм там. Банкнота $1000 за минус 1 за числото. Относно числото, то е примера може да бъде числото, ако го направи под формата на
статистика и после да каже разликите. Много хора да кажат разликите прямо президента на Република България. То със сигурност да прави това нещо, за да се тушира всяко нещо с последователност като хоро. По този начин на другата страна е министър-председателя, Министерски съвет, горе-долу. Добре се описах с Хикса, ама Хикса е Хикс. Относно смятането в политиката, се оказа, че новите в социално, здраве, финансово и икономически смисъл на моето изказване, като коментар в днескашния съботен ден и от гледна точка на Национален дворец на културата на всяка сричка по една наклонена черта, по случая информационните технологии, пък кажете Наполи, той е град в Италия. Та за думи и приказки и продължение за социалните мрежи една игра мафия, Десля. Та, ми не ви плащаме едно и съща, той е писна. Лута Десля, от лудницата Десля, за лудницата Десля. Еми, те новите 40 ля, за всяка дума, ако ви дават по 40 ля, ви за няколко месеца ще ви пистиш да спите и ще кажете там всичко тъпо. Еми, тъпо е, да. Защото мозъка като го захрани всичко, не всеки е осъществявал своите цели по някакъв начин. Ваното сте щастливи по някакъв начин, но за рекета стело относно 10 лева в квартал, 10 лева в районно кместо, 10 лева в столична община, ще ви дам пример 10 лева, това е карта за транспорт. 10 лева е с телк, без телк, станаха колко? И вие 10 лева, те 60 лева, относно кое? Относно нещо, което на мен ми доста неудобно. Аз мога и с левче да ви намеря за едно нещо за евро, долар и паунд. Монетите по 10, ма без 10. Относно аз не мога да разбера защо се случва така спрямо битови сметки, статистика. Тук да ви намеря, аз знам отговора на статистиката, никога да търся в статистиката, едно и също, да. То едно е също 10 лева, то и аз заспах 10 лева, скучно 10 лева и да не коментирам другото нещо, е съвсем сериозно. Използвах нещо, където на 10 години забавно развиващи, след приемането на Европейския съюз от 2017 година, много хора платиха много голяма цена. Понякога коментирам и себе си, спрямо подигравките за думите за мъж, обидната форма като мъж, по 10 лева, направен за същото, жените по същия начин и то се оформя прайд. А обаче не прайта е нещо, което трябва да е мисловно за минимума, за може да се затвърдява всяко нещо да е паметливо в мозъка на човек. Аз не го коментирам да се прави някакъв протест за нещо, което ако не се задават правилните въпроси, че понякога без излишните, как се казва, протести става едно и също и хората не желаят да гласуват за едно и също нещо, за едни и същи приказки, коренно различно спрямо развитието на технологиите, ще дам отговора. Различните технологии с операционни системи по този заминател, плюс телекомуникационните компании, браузърите и версиите, ви променят възприятието на думите в мозъка спрямо като четете нещо си. Това е съвсем нормално. Та за въпроса за извънземното, ходете си в психиатрата или не в психиатрата, се лекувате, преснете с тия 10 лева, два пти за мир. Да. Това е което мога да кажа. Защо съм си развил мозъка ли? Развих си го по начин, по който се застраховах за едно нещо, че хвана ма страхова невроза, да не свърша за кофта за смет, за едно нещо, което или умрял. Бит убит, там пребит, разстрелян, арестуван. По-малко трудно ще ме арестува за софтуерни програми. А пак за приказки и думи, те са софтуерни програми, които не отвръщат с същите думи обаче. Е, затова аз съм тренирал много мозъка си, казах един автомобил от 90 години, който ми е бил за пример. Аз си го купя, обаче като осъзнаеш, ти не мога да издържиш и това, което си имал, пак не си го купил. То е било неудобно за това, което не си го купил, или ще си го купиш или смениш. Та относно развитието на технологиите, винаги трябва да избирате нещо, което всяко нещо има цена.
в живота, защото и вашето поколение, подрастващото, понякога плаща една цена, че последващото поколение ще има същи мотиви и продължението. Това, което мога да коментирам, също така бях направен един коментар: Северна България да не инвестира в София, както и София в себе си, и София, област Югозапад България, София, пък те за също, за Южна България за също, централно в главата ми майя за също, и ще ви кажа що. Ами то, когато приемите нещо положително някъде си, не само с приказки, но не с задължение, само понякога тези протести трябва да бъдат свързани спрямо подходящите хора, които са с ножа лекичко отзад гърба на политика, но първо отпред, отзад, за първи, втори, примерно за 10 лева, 20 лева, които си ги дах като пушна цигара, пък ги имаш 20 лева за самочувствие. Хубаво е да се обясняват по този начин думи тези примери, но когато ги коментирам статистиката и някой го напише, примерно, чуло видяло, то нищо не значи това нещо. Защото пък ще дам един отговор, мой опит какъв е и от статистиката пък за втория пример. Нали, втория. Хората. Хората забравят нещо, което са го направили сами, плащат една цена. Аз плащам една много тежка цена. Здравето си, спрямо уникалната ни система, дуплексната част. И сега ще кажа едно нещо за МПС, младежки политически среди. Те ДПС има там 10 лева, тарантулата 20 лева, ама тарантулата няма на едно списание на един вестник. Нале, де ще го има? А, не може да го намерите там. И той има срок на годност това нещо и прилепа 30. Кои? И не знам, тия, които имат 3 пара ден, ставаха 9. А тия двамата са 4. Как е ноите за откъде съм го чул от реалната професия, статистика, мене на какъв ма направиха. Вие дали сте такива или не такива за думите плюс 100 години, живот и здраве, курва и простутка. Ще ви кажа и за думите обаче. За също, какво съм казал нещо за възприятието в мозъка, отговор етика е право от блокиране на съзнанието и на мозъка, но това нещо става, когато се пускат кадри в медиите да могат да отблокират себе си и колегите си вътре в студията и вас, както аз го правя с моите софтуерни програми, това, което мога да кажа, а не с хора. Хора е нещо, което е различно спрямо развитието на технологии. Няма крадено гърло, има замърсителни политики, краден живот, крадено знание, познание, че събираш умствения капацитет, нещо да помниш, после ставаш, аз съм 10 лева там за думата. Добре, и другите думи не е проблем. Обаче не са каза, защото автоматичната мелачка на подрастващо поколение, аз примерно бързах всяко нещо логически, да го напиша, да го кажа дистанционно, директно и като коментар ще ви кажа защо НДК. Еми, там с продълженията аз не обслужвам уния медии, които се мъчат да направят подобна медия, защото самите медии могат го направят това нещо, които са много по-големи от мен на територията на България и в Европейския и извън Европейския съюз. Това, което мога да кажа. А пък за отговора за риска ли? Еми, аз печелях много добре какъв ми риск. Че да го направите също после пак оня, другия е така, съседа, не съседа, е било доста неудобно. Ще ви кажа за уния 5 години условна присъда и свидетелствен. Роднини 5 години. Не роднини 10. Питайте мене аз като човек, който е около, за простоти и глупости. Да. Да. Тие, които са в блок 15, около блок 20. Как е неудобно. Да. Аз мога да стигна повече за майтапа за статистиката, така. Обаче за човек, който пак не може да носи такава отговорност, като си знае къде е място, примерно такъв като мен в статистика или вас. И сега как стана равно? Да, еми ние сме затворници всичките платен лоек. Той аз съм един, думата да ни казвам, минуса. По мъж нещастник, нещастничка, да, едвамата, по 10 лет. Да, за 1000 долара ли? Пощенския код на цяло число на Варна, свиня, прасе, парас, като и съм аз. За пощенския код на Добрич. Е, язък, ама късмет съм завършил ветеринарна медицина 5 години. Да.
И съм лаборант техник вътре обаче. То отделно имаше на времето техник, то се още го има там, техничар. Да, но в 13 клас не. И виж, да, ние 5 години стаж, 10 лея, но где ще има 10 лея за една цигара, едно кафе. Както и за 2 лея. Да. Да. Но сега искам да коментирам още едно нещо. То аз се правя сега с моя Антониан. Какво да ви кажа? Антони, шефа ми в Руска федерация. Шефа ми в Руска федерация за първи и втори пример. Да. Само заради едни хора не съм пуснал вирус от 98, защото така знам как мога ме натопят и да хубаво се обяснявам с косми, да не получа не балистичната експертиза, фехтовки, да не казвам думата там, за успокоение. Да. Било неудобно, бит. Не, аз съм майтапя за това. Ай, майтапа минус 30 лева за мен. Та, това, което исках да коментирам още едно нещо, винаги трябва да не се отнасяте с хора. Мой мозък са минали едни пари, ще ви дам пример с себе си, едни пари в реалност на чужди хора. И мои пари, и пари, които ми ги взеха, които щях да ги имам, и може би опция. И не казах за уния 5 години нещо, да. Може би за уния 5 лея е достатъчно, но не е древността. Идеята е да се оформи статистиката в образователната система и оттам общо се прави да е като нула. Защото в политическите среди, когато коментирате този ония с разни думи, трябва да го заличавате с много опасни, безопасни примери. В статистиката и анализа трябва да владеете изкуство на политиката. Това, което мога ви кажа, дам себе си за пример, че не съм единствен за вторият списък. Много наивен ученик бях като ученик, много наивен студент, а пък два пъти като младеж, да им ви кажа ми като стажант, като служител, колко наивен по два пъти. И ще ви кажа защо. Защото понякога и тия, които и преди се е случило това нещо, ама такова нещо, военно знание на част, на практика, спрямо мнението с дуплексата част, да не казвам, че мириш на боб, посока микрофона, там уредбата, посока разликата, било неудобно. Той на мен ми неудобно, никога не съм използвал хора на ниво, което не мога да се защитят по принцип. Да. Винаги само имена на списък, които носят отговорност толкова, сколкото пък аз трябва да съобразявам за разликата обаче. Законодателно, правосъдно, правово, анеля, точка, не анеля, али не, тълкование, но не тълкованието на реките на новите 40. Нали? Това, което мога да кажа. И понякога трябва да инвестираш нещо, което пък малко по-късно да го измериш, дали е вярно, дали не е вярно, и като е вярно, трябва да си го напиши много пъти, ама трябва да се откажеш, да пишеш, да може да запомнят по името и физиономията. А да, не е лудницата, като нямаш избор. Тогава ти по-сладко каза, моите остава природа, че не съм престанал да говоря. И аз живея в виртуален, реален свят с софтуерни програми. Създавах собствени, но шефа ми в Италия ли? Той е софтуерна програма с името ми. Да. Едната буква. Е хубаво да е 30 лева, на минус 30 лева аз се таксувам. Себе с финансите ми в джоба. Та и с останата с моето име, да. Анна обаче, Антон Анна. Е, и Александър сега, тя бух. Да не казвам думата, минус 10 лева. Видете ли как се контролира развитието на технологията спрямо мозъка за пари? Това, което мога да кажа. Не е за шума за едно и също. Важно да е отпочинал мозъка. Ще ви дам един пример за разбираемост на книга по психология. Аз бях езел, купил по-точно, толкова минус 10 лева за развитие, за разбираемост на текст, ама да ти осъзнае главата. Ама толкова много по 10 лева, че ко да ви кажа. Но понякога та дразни едно. Оная шилометър на политика са къпал на база уши, нос, гърло, главата ти. Било е неудобно за уния новите 40. Аз съм стария 40 обаче. Какво означава 40 ли? Не да убиеш човек. Да го правиш така, да не му се случва нищо. Това, което мога да кажа.
Но силометрената вълна понякога поврежда и смарт устройства временно, хендсфрита, слушалки, много по 10 лева. Аз за две седмици 20 лева, два пъти по 10 от уникалната система. А пък Google Translate спрямо системата, развитието на технологиите, на операционната система с музиката и дуплексите, спрямо интриите с база характеристики на смарт устройства и чуваемост и на битбокс и говорим слушено с гърло и трептенията спрямо. Това не е кражба на военно-контраразузнаване. Това е убийство, кражба на военно-контраразузнаване, здравето на човек, посока мозъка му и имунната система. Това, което мога да кажа. Пък относно, че някакъв слюнк ти мислял да вземе нещо, казах нещо за списък. Първо разберете, каза пе, но ето де е след, аз не съм мръднеш там, Боб Чорба, Сипол. Сега коментираме втория списък. Каза кате, там, но ето 20. Сега, кой ще правим? Да, 7, тото е едно и също. Мир, Рим, мир, там не е де е след, те са от... И ми, какво да кажа, то човека, който е така, ви го каза. С уния 10 след, какви 10 след, и пръста ми. Както и да е. Продължението, което го коментирам по някакъв начин, чак ти станах пак тъп там 10 лет за думата. Коментирахме някъде в някои медии, СРС-то 10 лет казах, то е съобщение, регулиране на съобщенията. И 40 лет, да. И с Столична община, районно, кместо и как беше. Абе, и 10 лева квартала. И аз съм един 10, ставаха 40. Сега едно на 3 ли играем мача за данъсти и такса? Хочи било неудобно за 3 на 3 равно. Тай, а 33 как е по принцип без алкохола и 0 отзад. Добре се справях на всеки район и квартал. Ами билета е същата логика на моето изказване, а то е обща статистика. Това, което мога кажа, обща статистика означава статистиките на майчин български език и естествено трябва да заличават име и фамилия задължително, защото понякога, когато човек иска да направи нещо с някакъв по-голям, микрофонът е различен, камерата е различна. Студиото различно 30 лет. Еми аз съм с 10, сега било неудобно. То са, аз във видях медиите, че беше неудобно и на мене. Да. Там за горе антената 10. Еми да, но и ти 40, ако ви кажа. Бенете, колеите, да. Другия пръст няма вкам, кой. Този ли? Да. Но и 40 как е? Във Великобритания как е? А 60, като съм мръдам ляло, дясно 80, станаха ли по принцип 120? Пречупването на гласа 120, защото тренирам гласа си. А не там за палката и другите картинки, продължението, там първи българско знаме. Аз съм първи, имам бяла блуза и съм умен жълтия цвят. Зле човече ли ми пречи или съм за кучето там да си сложа... Да се завържа там по един начин, който една е дума куче, женски род кучка. Еми, сега бърхте за 40 лева, ние 20 пак 0, пак се чуете коя дума за 2 пъти по 10 лева, кой е било неудобно с 10 лева. Агент съм бил. Първо, експерт кадър ще ви кажа една истина. Минете 5-10-15 години посока Държавна агенция безопасност и движение пъщата, дори да нямате моите 13, толкова по-късно ударно. И ще видите какво означава самочувствие обаче под обща статистика. Това е спокойствие. Просто кога са сетите. Това, което мога ви кажа, аз ги коментирам там. Ало, ало. А, театър е филма ли? Да, ало, ало. И ние ги знаем уния, кои. Уния 30 лева са с 10 лева. Да. Се съвзим, сме по-силни. Е, ние сме заедно, да. Аз взех вашите 30 и сега 40 на 40 ли стана? А с останете по 40 не стана ли? А между хората не стана ли по 40? Еми, кой каквото портфолиото има сега, какво да кажа, толкова. Довиждане, всичко добро, аз бях, а той не е за уния